Всеки ден стрес, претоварване, умора. Все по-често усещаме как енергията ни си отива. Life Balance 2 единици. Вашият начин да се възстановите. Нежно. Точно. Тогава, когато е нужно. Life Balance 2 едини е компактно уелнес устройство, което помага на организма да се върне в баланс чрез прецизни честотни комплекси. То активира процесите на пречистване, отпускане, възстановяване и укрепване на имунната система. В устройството има 300 базови програми с възможност за разширяване до 600, възстановяване на енергията, детоксикация, хармонизиране на съня и нервната система, отпускане на напрежението след физическо и емоционално натоварване. Чрез приложението Web Wellness на смартфона си лесно стартирате необходимата програма и устройството поема грижата за вашето състояние. Това не е просто фитнес гривна или тракер за сън. Life Balance 2.1 въздейства върху самата природа на биоритмите, нежно и без намеса в тялото. Когато организмът е претоварен, процесите в тялото стават нестабилни. Това се отразява на съня, имунитета и нивото на енергия. Life Balance 2.1 изпраща честотни сигнали, които помагат на клетките отново да работят в синхрон. Вие отново усещате лекота в тялото, яснота в ума, спокойствие отвътре. Това не е магия. Това са честоти, на които откликва вашият организъм. Имате хронична умора или нарушен сън. След тестване с Life Expert 3 получавате индивидуални комплекси. Устройството самоподбира необходимите честоти. Без догадки, без грешки. Вътре са технологии, които преди са се използвали само в професионални устройства. Сега те са във вашия джоб. Управлението на Life Balance 2.1 е лесно. Стартирайте нужните програми, запазвайте любимите си, използвайте когато е необходимо. С него грижата за себе си става лек ежедневен навик, без усилие, но с резултат. Ако често усещате "уморен съм, но не мога да се възстановя", това устройство е за вас. За тези, които се грижат за здравето си. За тези, които търсят модерни, безопасни решения. За тези, които искат да върнат енергията, стабилността, ресурса. Life Balance 2.1 не е просто устройство. Това е вашият личен помощник за запазване и възстановяване на здравето. Аз също, както много други хора, работя в офис, но за разлика от тях имам моя джобен помощник Life Balance 2, който ми помага да се възстановя след работа. Излизам от тренировка, включвам комплекс за възстановяване, мускулното напрежение изчезва и тялото се възстановява по-бързо. Дъщеря ми научи стихотворение за 15 минути, а преди това за нас беше истинско. И всичко благодарение на това, че включваме програмите на Life Balance, учение и умно дете. Сега за нас ученето е радост, а не стрес. Стотици потребители вече споделиха своя опит с устройствата Web Wellness. Вижте техните истории в нашия YouTube канал. Множество хора в различни страни вече използват това устройство. У дома, на работа, по време на пътувания, след тренировки и учене. То е удобно, ефективно и лесно. Отворете Life Balance 2.1 днес и започнете да се чувствате по-добре още утре. Web Wellness – технология за възстановяване в реално време.